Сега да е само точка от последните 4 шампионатни двубоя с шампионите. Кирил Десподов центрира. Хубаво подаване! 1-0 за Лудогорец. Руан Круз се разписва в 8-та минута от двубоя. Феноменална асистенция на Кирил Десподов. Поредното страхотно центриране от капитана на Орлите и бившия футболист на ЦСКА. Вратата на Густаво Босатов по този път нямаше какво да направи. От чиста позиция изкача футболиста с номер 9, 99, така че трудно бихме могли да говорим за фактор, който евентуално да елиминира попадението. А от последното страни изглежда, че от Черноморе и от ЦСКА 1948, но след това в следващите 8 мача допусна цели 13 гола. Гол номер 14 пада току-що. Бернард Екпедей, 11-та минута на матча Лудогорец. С ранен аванс, който със сигурност ще помогне на разградските орли. Ставени под напрежение, с което не успяха да се справят. Освободена зона около точката на дуспата. Слабо подреждане, може би. Фон-Витри сега може да стреля и го прави. Ох, какво попадение! Лудогорец открива резултата, а Слак Фон-Витри бележи изключителен гол във вратата на Етър. Центриране сега в наказателното поле. Справя се Етър поне към момента. Изстрел обаче от далечно разстояние. Какво попадение! Франко Русо, по подобие на своя съотборник Аслак Фон-Витри от първото полувреме, успява да отбележи страхотен гол във вратата на Мартин Величков. Първоначално изчистена топка от Етър, без да се замисли обаче Русо успя добре да изстреля топката и да не остави абсолютно никакви шансове на Мартин Величков. Виждате само каква бе траекторията на това изпълнение на Франко Русо. Изпълнение, което се заслужава да видим отново и отново. Несон бърка другият централен бранител Оливие Вертон. Ерик. Добър поглед от Рик. Топката пада в Тодор Неделев. Изключително атрактивно изпълнение на Тодор Неделев. В 88-та минута пловдивчани направи резултата 5-0 в полза на Лудогорец. Добавя и гол към 5 си асистенции Тодор Неделев. Релик да върне топката назад. Петровски. Екпедей с едно докосване за Нареси. Фон-Витри. Доста активни крайните бранители на Лудогорец в атака. Завършващи изстрел от Яков Петровски. 2-0 за Лудогорец. След асистенция на Аслак Фон-Витри. Много добре обърнаха фронта на нападението хората на Георги Дерменджиев, за да могат в 27-та минута вече да водят с 2-0. Много прецизно подаване от Аслак Фон-Витри. Нямаше човек, който да опита да блокира центрирането на Аслак Фон-Витри. Джеймс Едо пък чисто физически много трудно може да се справи с в днешната среща. Междувременно Кайо Видал в наказателното поле. Феноменален гол. 4-0 за Лудогорец. Кайо Видал с виртуозно изпълнение. Буквално 2-3 докосвания до топката бяха нужни на бразилското крило на Лудогорец, за да я нагласи той за изстрел с по-силния си десен крак. А оттам нататък не ни остава нищо друго, освен просто да се насладим. Неделев, великолепно изпълнение. Изключително красив гол. Това е, уважаеми зрители, Тодор Неделев. 2-0 за Лудогорец, 32-а минута. Виртуозно изпълнение за бившия футболист на Ботев Пловдив. Тодор Неделев е един от най-големите майстори на подобни изпълнения.
Високо позициониран, близост до Иван Йорданов. Подаване към Тек Петей. Великолепно отиграване от капитана на Лудогорец. Минутата е 9-та. А разграчани вече имат и първия си повод да празнуват в днешната вечер. Начин, на който струва ми се могат да завидят голяма част от централните нападатели в родния футболен елит. Истинска класа. Страна на футболистът с номер 37. Скорост, за да комбинира със свой съотборник Рик Джонатан. Много технично, също толкова красиво! Какво изпълнение от Антон Недялков! 2-1 за домакините! Вълшебно изпълнение от Антон Недялков и бившия футболист на ЦСКА се разписва в вратата на Густаво Мусато, за да даде аванс на тима. Много красиво е това, на което Антон Недялков ни направи свидетели.